Министър-председателя Огнян Герджиков пристигна днес в Благоевград. Той се срещна с областния управител Валери Сарандев, кметове на общините на територията на областта, както и с институциите, имащи отношение към подготовката и провеждането на предстоящите на 26 март избори за народни представители. Пред журналисти служебният премиер коментира казуса с заловения турски гражданин. Този, който ще бъде експулсиран от страната в Шуменско, е локализиран от органите на МВР в сътрудничество с ДАНС. Освен това има още двама турски граждани, за които е наложена принудителна административна мярка да не влизат в България, те са в Турция, заради това, че действат против интересите на страната ни, нали, срещу суверенитета и единството на нацията. И има такива сигнали. Значи първо в Северозападна България тръгнаха такива сигнали, след това и в Югоизточна България. И какво правим? Правим точно това, което трябва да се прави. Значи областните управители си вършат работа съвместно с органите на МВР. Така че нещата са под контрол и аз съм убеден, че изборите ще бъдат, въпреки за усложнената обстановка, ще бъдат проведени така, както трябва. При посещението си в Благоевград Герджиков се срещна и с кмета на града господин Камбитов, както и с ръководството и ректора на Югозападен университет.